На второто място се наредиха двама старци и една изчезнала пенсия. Той твърди, че преди година сте се срещнали в центъра на град Искър и сте му откраднали пенсията в размер на 180 лева. Кой е то? Ето този. Ваш съселянин. Какъв си ти е? Кой те е кернал, твърди ви? Ответника в този съдебен спор веднага показа зъби. Буквално. Кой те е кернал, твърди ви? Жоро Игнатов реши да припомни случката. Все пак възрастни хора за това. Забравят. Вие сте му взели бастуна, изтръгнали сте бастуна от ръцете му и сте го изхвърлили на улицата. Той отишъл да си вземе бастуна, междувременно вие сте бръкнали в неговото пликче, в което той си държал получената пенсия. Бе, няма такова нещо, бе. Той е майстор на вицовете, съчинява. Да чуем все пак и вица на ищеца. Къде установихте вие липсите на парите? Може ли междувременно да сте ги изгубили по пътя? Как ще изгуба? Държа си чантата в ръката, ще изгуба. Ами като си ги държиш в ръката, така ще си ги взема, бе. Бъглуп. Този пенсионер направо се държи като невъзпитан тинейджър. Бъглуп. Чу ли го куката? Ответника отново тракна със зъби и това накара Жоро Игнатов да направи забележка. Наместете зъбките, моля ви. Не може, тия ми се така ка. Ищецата обаче е с наместени зъбки и продължава с обвиненията. Ще ми води пистолет, когато ти казах да си ми върнеш 20 лева. Имате ли оръжие? А? Ама имам газов пистолет, бе. А? Колко невинно го каза! Насочвал ли сте го срещу господин Томов? Аз имам си. Не! Не, ама тази усмивчица нещо усъмни репортера. Ма нещо не ви повярвах. Защо ми се усмихвате? Аз... Мога да го насърча само когато ще стрелям. Ще му обидим. А така, ей! Нема ти ги ръв. Демек, без лигавщини. Нема ти ги ръв. Сега имате ли у себе си пистолет? Когато нося апаратура. Каква апаратура? Фотографска. И къде е пистолет? Тука. Да го показвам. Значи, все пак е въоръжен. Аз съм го извадил, тук ме е пречил. Ето. Не мога да повярвам. Все едно гледам бесни страшни пенсии и ПГ. Дано другия не извади картещица. Ако вземе някой да ми вземе тия работи, ще му стрелям. Ще стрелям веднага. Чига, бе! Без да му викаме, и аз. Няма такива. Право гърбите! Това да го стрелям. Той е гангстер, хич не си поплюва! Без да му викаме, и аз. Няма такива. Дано нервите на ищеца са здрави, защото този дядка изглежда корав. Това да го стрелям. Гледам и не вярвам на старчетата им разбойници.